Напоследък забелязвам, че новите технологии се развиват толкова бързо, че понякога ми е трудно, да съм в крак с всичко случващо се около мен. Целият ти живот е бил лъжа. Ако си тук за комфорт, излез. Това не е за теб. Това знание е само за изключенията, за онези, които виждат отвъд матрицата. И така, първа секция – хищникът, който те владее. Древните шамани са знаели, те са го виждали. Една чужда, паразитна интелигентност, тя контролира човечеството, и то от зората на времето. Карлос Кастанеда. Той, под ръководството на шамана Дон Хуан, ги описва. Описва ги като черни сенки. Нарича ги летачи. И сега слушай много внимателно, защото това, което ще чуеш, е необратимо. Това тук не е някаква халюцинация. Това е енергиен факт. Реалност, която древните магьосници са виждали просто на друго по-високо ниво на възприятие. А ето и думите на самия Дон Хуан. Цитирам: „Имаме си един хищник, който идва от дълбините на космоса и завзема управлението над живота ни. Човешките същества са негови пленници." Край на цитата. Пленници. И сега идва ужасяващото разкритие. Има две части. Първо, ние сме просто храна. Да, точно така. Както ние отглеждаме пилета във ферми, така и те ни отглеждат нас, в нещо като човечарници, за да имат постоянен ресурс. Но има и второ, и то е далеч по-лошо. Те са ни дали своя ум. Помисли за това. Самите ти надежди, най-дълбоките ти страхове, убежденията ти, всъщност не са твои. И как точно работи този капан? Механизмът е брутално прост. Първа стъпка – хищникът ти инжектира в съзнанието безсмислени, мними тревоги. Втора стъпка – тези тревоги, разбира се, предизвикват емоционален пламък, страх, гняв, отчаяние. И третата, финална стъпка – те поглъщат този пламък. Те буквално се хранят с твоята енергия, с твоята болка. Продължаваме напред. Втора секция – архитектите на твоя затвор. Името е различно, но реалността, тя е една и съща. И точно тук, на това място, повечето хора просто се пречупват. Погледнете това. Хиляди години разлика, а посланието е напълно идентично. Кастанеда казва: хищниците са ни дали своя ум и той е станал нашия ум. А хилядолетия преди него древните гностици пишат: разумът на хората е бил изкривен и дори напълно изместен от чуждо съзнание. Това съвпадение ли е според теб? Или е по-скоро карта на нашия затвор, нарисувана от различни затворници в напълно различни епохи? А ето и по-модерна гледна точка. Квантовият физик Вадим Зеланд им дава друго име – махала. Това са енергийно-информационни структури, които се хранят със всяка една силна емоция. Няма значение дали е позитивна или негативна. Когато изпитваш силна омраза или пък ейфорична радост, ти се превръщаш в батерия за тях. Едно обикновено винчче в механизма, напълно лишено от свобода. Гностиците, те са имали свое име за тях – архонти. Описват ги като мрачни, призрачни същества. А основната им сила – способността да създават виртуална реалност, симулакрум. Целта им е да ни държат в пълно невежество. Звучи ли ти познато? Да, това е оригиналната матрица. Един съвършен затвор за разума. Стигнахме до трета секция. Спомни си съвършенната си същност, защото тук ще говорим за падението. Падението от съвършенство до обикновено парче месо. А това е нещо, което алгоритъмът определено не иска да знаеш. Някога не си бил това, което си сега. Бил си съвършено същество. Същество, което е вибрирало в четвъртото измерение, една по-висока, много по-малко плътна реалност. Бил си буквално направен от светлина, с пълния отключен потенциал на твоята ДНК. Способен на чудеса, които днес ги наричаме просто легенди. А сега, погледни се сега. Сега си просто парче месо. Затворен в третото измерение. Ограничен. И мечтите ти, те вече не са мечтите на онова магическо същество. Не. Сегашните ти мечти са баналните, имбецилни мечти на парче месо. Истинското грехопадение. Забрави всичко, което са те учили. То не е било морален провал. Било е стратегически капан.
Генетична манипулация. Били сме съблазнени от същите тези хищнически същности, които са се появили в рептилоидна форма и сме паднали. Паднали сме от четвъртото в третото, плътно измерение. Нашата ДНК е била променена, необратимо. И така сме били превърнати в постоянен, надежден източник на храна. Добре, преминаваме от метафизиката към студените твърди факти. Секция 4. Научното доказателство. Истината, която е била умишлено засекретена. Запомни този номер добре. US 5253 984 B1. Повтарям, това не е някаква конспиративна теория. Това е официален американски патент. Той описва устройство, разработено в университета в Кейптаун, устройство, което може да измерва и регистрира взаимодействието на човешката аура с нефизически астрални същности. Технологията съществува. Факт. А резултатите от тази технология, те са меко казано шокиращи. Оказва се, че нивото на заразеност с тези тъмни същности при политици и едри бизнесмени е в пъти по-високо, отколкото при осъдени престъпници в затвора. Помисли какво означава това. Това не е просто статистика. Това е обяснение. Следващия път, когато видиш нечовешки, напълно деструктивни действия от хората на власт, вече ще знаеш. Може би не гледаш човек, а само марионетката, управлявана от паразита. И така стигаме до финала. 5-та секция. Дисциплината е единственият изход. Тук няма да говоря за надежда, ще говоря за бойна стратегия. Защото войната за твоята душа започва сега. Дон Хуан го казва най-ясно от всички. Единственото, което можем да направим, е да се дисциплинираме. До такава степен, че те да не ни закачат. Но нека сме наясно. Тук не говорим за сутрешни рутини и студени душове. Говорим за нещо много по-дълбоко. Говорим за радикален контрол над собствения ум, за способността да разпознаеш чуждата мисълта на паразита, в момента, в който се появи, и да откажеш да се ангажираш с нея. Това е твоето пътешествие в сянката. Героическият път. Трябва да убиеш онази слаба, жалка, търсеща одобрение версия на себе си. Да я убиеш, за да си върнеш трона. Това е единственият път към радикалната суверенност. Единственият начин да изградиш своята вътрешна цитадела, която е непревземаема. Изборът е твой. Доскоро от мен, Иво Игнатов. Ще се видим в всемогъщата ТЕС програма. Виж още в описанието на това видео.